Добро утро! Много се радвам, че имаме възможност тази сутрин да бъдем с вас и да споделим Божието Слово. Аз направо ще мина на английски. Имам доста да кажем тази сутрин и вълнувам се за тази възможност. As a people, we are obsessed with big things. Като хора ние сме обсебени с големите неща. We love big meals, Обичаме големите big хранения, muscles, големите мускули, big cars, големи коли, big homes, големи домове, big paychecks and bank accounts. големи заплати и големи банкови сметки. And the list goes on and on. И списъкът може да продължи. We love big things. Обичаме големи неща. There are some exceptions, of course, but Има някои изключения, разбира се, но our culture is obsessed with bigness. нашата култура е обсебена за големи неща. And this even has invaded our churches. Това е превзело и нашите църкви. We like big and flashy ministries. Обичаме големите и блестящи служения. And often the way we define success И много често, когато описваме успеха, is how big something is. е това колко голямо е нещо. Well, today's message is about small things. Днешното послание обаче е за малките неща. The day of small things. Денят на малките неща. What do we do in a world Какво правим в един свят, where we feel small, където се чувстваме малки, where we feel powerless, където се чувстваме безсилни, and where the world seems out of control and overwhelming? където светът изглежда извън контрол и много тежък? This is not a new problem. Това не е някакъв нов проблем. And this is one that God speaks into time and time again. И това е нещо, за което Бог говори отново и отново. I want to share a word that has been particularly helpful for me Искам да споделя с вас слово, което беше особено полезно за мен самия in the last few years. през последните няколко години. I came upon this passage Попаднах на този пасаж during the time of COVID. по времето на COVID. Many of you know I was working with the Bulgarian Christian Student Union. Много от вас знаят, че работех с Български християнски студентски съюз. And during the period of COVID, И по време на COVID, though we worked very hard, макар че работехме много силно, много and we сериозно, tried everything we could to get students to continue to meet together in whatever form, и макар че направихме всичко възможно да накараме студентите да продължат да се срещат отново, под каквато и да било форма, there came a point in time дойде време, when, though at the beginning of the season we had 10 groups in 8 cities, в което макар че в началото на сезона имахме 10 групи в 10 града, by the middle of COVID, някъде до към средата на пандемията, we had three groups имахме 3 групи in two cities. в 2 университетски града. Three very small and unstable groups. 3 много мънички стабилни групички. Bulgarian Christian Student Union had crumbled apart. Българския християнски студентски съюз просто се разпадаше. It was a day of very small things. It was a day of very small things. И това беше ден на много, много малките неща. And it was at that time that I found the passage that I'm going to share today. И по това време някъде попаднах на пасажа, за който ще говоря днес. And God used it to encourage me. И Бог го използва, за да ме насърчи. My hope that it will encourage you as well. Моята надежда е, че ще благослови и насърчи и вас. So I encourage you to open your Bibles if you have them. Насърчавам ви да отворим Библиите, ако ги носите. To Zechariah chapter 4. На Захария 4 глава. Zechariah is the second to last book of the Bible in the Old Testament. Захария е предпоследната книга в Стария завет. A few pages before Matthew. Няколко странички преди Матей. Before we read the passage though, I want to give us a little bit of a longer introduction. Преди обаче да прочетем пасажа, бих искал да направя едно малко по-дълго въведение. This is important because we need to see the context that this passage comes in. Това е важно, защото трябва да видим контекста, в който се случва този пасаж. I would argue Бих поспорил, that the theme of the Bible че темата на Библията is God's temple. Е Божият храм. God's presence among people. Божието присъствие сред народа. It opens Започва with God creating a world
с това как Бог създава света. that it looks a lot like a temple, Един свят, който прилича много на храм. where God meets with people. Място, където Бог се среща с хората. But soon in the Bible, Но много скоро в Библията people decide to reject God's rule and reign, хората решават да отхвърлят Божието царуване и управление. and they are thrown out of the temple Те са изхвърлени от храма into a world of death в един свят на смърт, and chaos хаос and mrusatia. What's the word in English? и мръсотия. They're thrown out into this world and they become a people who can't dwell with God in his temple. Те са изхвърлени навън в света и са с хора, които няма как да общуват със своя Бог. The rest of the Bible is God's active work В останалата част на Библията е Божията активна работа to bring people back into his temple да presence. върне хората обратно в своето присъствие. And we see this in stages. И виждаме това в различни етапи. First, God creates a people Първо Бог създава хората and gives them instructions for how to create a temple and a tabernacle. и им дава инструкции как да създадат скиния, после храм. And he gives them instructions how to live in a community where God is at the center in this temple. И им дава инструкции как да живеят като хора, които общуват със своя Бог в храма. But then the story continues with Jesus, the ultimate temple of God, После историята продължава с Исус, абсолютният храм на Бога. who through Jesus we can meet and interact with God. И чрез Исус ние можем да общуваме и да взаимодействаме с Бога. Jesus makes a temple out of his church. Исус прави храм от своята църква. And then we know that one day God will restore the world. И знаем, че един ден Бог ще възстанови света. It will become his temple presence again. И ще стане отново неговия храм, в който той ще присъства. And that's really the message of Revelation. И това е като цяло посланието на Откровение. That God brings his presence dwelling among us once again. Че Бог ще свали отново своето присъствие сред нас. And that's why in Revelation the church is shown over and over again to be like a temple. Затова в Откровение отново църквата е показана като храм. Well, where are we today in Zechariah 4? Така, къде сме сега днес в нашето изучаване на Захария 4 глава? God has given instructions for how for the temple to be among the people. До тук Бог е дал инструкциите как храма да съществува да бъде построен между хората. And given people instructions how to live with God at the center. И е дал инструкции на хората как да живеят така, че Бог да е в центъра на тяхното съществуване. Ultimately they are supposed to love and trust God. Това, което трябва като цяло е да обичат и да се доверяват на Бога. And to love the people around them. И да обичат хората помежду им. But we know that the Israelites don't do it. Знаем обаче, че израелтяните не се справят с това. And though God sends prophet after prophet to warn them to turn back. Макар че Бог изпраща пророк след пророк да ги предупреди да се обърнат към него, They don't listen. те не слушат. And so God comes and he destroys the temple through the Babylonians. Затова Бог идва и чрез вавилонците разрушава храма. God will not live among a people Бог не би живял сред хора, who will not listen and trust him. които не го слушат и не му се доверяват. Who will make his name look weak in the world. Хора, които правят неговото име да изглежда слабо Who в are света, unrepentant. които не се покаяват. So the temple lies in complete ruins. И така храмът е в абсолютни развалини. It had become a pile of rubble. Става една камара от камънаци. Good for nothing. Абсолютно за нищо не струващи. A ruined temple Един развален храм is not a place to remind people of God. не е място, което да напомня на хората за Бога. And it could not be a place to meet with God. И не е място, където да се срещнеш с Бога. It's hard to understand the full impact of a ruined temple. Трудно е да си представим пълното въздействие на един развален храм. It's more than just if our church had fallen into rubble. Не е само все едно да видим нашата църква тук в развалини. Because we know that the church is much more than a building. Понеже ние знаем, че църквата е нещо повече от просто една сграда. The temple was the very symbol of Israel's identity. Този храм беше
абсолютният символ на израелската идентичност. And where the name of God rested. Където почиваше Божието име. And so the pride of the nation was destroyed. И така гордостта на нацията е унищожена. The center of their identity lost. Центърът на тяхната идентичност изгубена. And for 70 years. И за 70 години. God's temple lies in utter ruins. Божият храм лежи в развалини. A whole generation. Едно цяло поколение. 70 years. 70 години. But in 538 BC, но в 536 година преди Христа, the Babylonians are conquered by the Persians. Вавилонците са покорени от персийците. And the new king Cyrus, новият цар Кир, allowed the Israelite captives to return back to Jerusalem. Позволява на израелските пленници да се върнат в Иерусалим. And even to restore their temple. И даже да си построят храма отново. And in 537, и в 537 they quickly begin a rebuilding project. Започват веднага активно да строят. You can read about that in the books of Ezra and Nehemiah. Можете да прочетете за това в книгите на Ездра и на Неемия. But quite soon, но много скоро, there are a lot of problems in the building project. Има много проблеми в строителния проект. There's problems from outside. Има проблеми отвън. Their neighbors who don't want them to have a temple. Техните съседи, които не искат израелтяните да си имат храм, and cause a lot of problems. Започват да им правят много проблеми. And threaten to begin war. И ги заплашват с война. But there's also problems from within. Обаче има много проблеми и отвътре. People who are not sure that they have the strength to do this. Хора, които не са много сигурни, че ще се справят, имат силата за това. Not sure how it should be done. Не са много сигурни как точно да се направи. And maybe most importantly, и може би най-важно, they wanted to build up their own homes. Те искат да си построят своите къщи. And to live a normal happy life. И да си заживеят отново един нормален, спокоен, щастлив живот. So soon, a year after the project begins, и много скоро, година след като започва проекта за строеж, it comes to an end. Приключва. And the temple still lies in a pile of rubble. И храмът все още е под формата на струпани камъни. It's at this time that God sends his prophet Zechariah. Точно по това време Бог изпраща своя пророк Захария. To encourage the priests and the governor. Да насърчи свещениците и управниците. Joshua, the high priest. Исус, главният свещеник. И Zerubbabel, the governor. И Зарувавел, главният управител. To continue the building project. Да продължат строителния проект. All right, with that kind of as an introduction where we are, let's read the passage. С това като въведение къде се намираме, нека да прочетем сега пасажа. Zechariah chapter 4. Захария 4 глава. И ангелът, който говореше с мене, се върна и ме събуди като човек, който се събужда от сън. Той ми каза: какво виждаш? Аз отговорих. Погледнах и видях светилник, цял от злато, с чаша отгоре му, с 7 светила на него и с 7 отвора на 7 светилника, които са на върха му, и край него 2 маслинени дървета, едно отдясно на чашата и едно отляво на нея. Отново проговорих и попитах ангела, който говореше с мене: какви са тези, господарю мой? И ангела, който говореше с мене, ми отговори: не знаеш ли какви са тези? И казах: не знам, господарю мой. Тогава ми каза: ето Господното слово към Зоровавел, което казва: не чрез сила, нито чрез мощ, а чрез духа ми, казва Господ на силите. Какво си ти, планино велика? Пред Зоровавел поле. Той ще изнесе връхния камък с възклицание: благодат, благодат на него. При това Господното слово дойде към мен и каза: ръцете на Зоровавел положиха основата на този дом. Неговите ръце също ще го изкарат. И ще познаеш, че Господ на силите ме е пратил при вас. Защото кой презира този ден на малките неща? Понеже тези ще се радват, т.е. тези 7, които са очите Господни, които тичат пред целия свят, като видят отвеса в ръката на Зоровавел. Тогава му отговорих:
какви са тези две маслинени дървета отдясно на светилника и отляво? И втори път му казах, какви са тези две маслинени клончета, които пред двата златни отвора изпразват от себе си маслото като злато? А той ми отговори, не знаеш ли какви са те? Аз казах, не знам, господарю мой. Тогава отвърна, те са двамата помазани, които стоят пред господаря на целия свят. Amen. What an interesting passage. Какъв интересен пасаж. I love that even Zechariah doesn't know really what's going on. Много харесвам, че дори Захария не знае какво се случва. And then we're kind of along with him asking, what does this mean? И ние като него също стоим пред този пасаж и питаме какво означава това. But before we kind of interpret the passage, I just want to say one important thing. Но преди да започнем да тълкуваме този пасаж, бих искал да кажа едно важно нещо. And that is that God comes and speaks to his people. Е това, че Бог идва и говори на своя народ. He sees his people. Вижда своя народ. And he comes near to them to speak to them. И идва до тях, за да им говори. He takes the initiative. Той поема инициативата. He doesn't wait for them to have it all together. Той не ги чака да си оправят всичките работи. He doesn't wait for them to be strong and powerful. Не ги чака да станат силни и мощни и могъщи. He doesn't wait for them to have enthusiasm. Не ги чака да придобият ентусиазъм. Rather, he meets them right where they are. По-скоро ги среща там, където са. He comes and he speaks a word to them. Идва и им говори слово. It's a word that will change how they see things. Слово, което ще промени как гледат на нещата. And this is good news for you and me. Това са добри новини за вас и за мен. Because God continues to come and meet with you and with me. Понеже Бог продължава да идва и да се среща с вас и с мен. He continues to see us in our situations. Продължава да ни вижда в нашите And he ситуации. continues to bring a word to speak to us. И продължава да изпраща слово, за да общува с нас. Even when you and I are weak, Дори когато ние с вас сме слаби, discouraged, обезкуражени, lost, изгубени, or don't understand a thing he's trying to say to us. и когато не разбираме нищо от това, което се опитва той да ни каже. He comes to us Той идва към нас and he gives us help. и ни помага. What a great God. Какъв чудесен Бог. If we are willing to listen to him, Ако ние желаем да го послушаме, he will come and bring us words of hope той ще дойде и ще ни донесе слово на and a надежда word of help. и слово на помощ. In this particular passage, Този точно пасаж, God speaks in a method that was quite popular at the time. той говори по един метод, който е много популярен по това време. It's strange for us, but it was known to the people of Israel. За нас е странен, но е бил добре познат на хората от It Израел. was a type of vision Това е вид видение, that's known as apocrypha. който е известно като апокриф. Апокриф. It's a message where God opens up the curtains Това е време, в което Бог отваря завесата, to see the spiritual reality. за да може да се види духовната реалност. Something we couldn't see with our physical eyes, Нещо, което не виждаме с физическите си очи, but is true. но е истина. But we would only know it is true Но ще знаем, че е истина, once God opens the curtains for us to see it. когато Бог отвори завесите, за да го видим. And so, what does God show Zechariah? И така, какво Бог показва на Захария? He opens up the curtains, Той отваря завесата and what does he see? и какво вижда? He sees this golden lampstand Вижда този златен светилник with a big bowl and 7 little cusps around it. с тези топки и с цветчетата отгоре му. And then 2 olive trees, one on the right and one on the left. И две маслинени дървета, едното отляво, едното отдясно. Okay, we're going to get back to that, but that's how the vision starts. Ще се върнем към това. Това е както започва видението. And then Zechariah is confused. След това Захария е объркан. And then God brings 2 words, 2 messages. И Бог изпраща две отделни послания. And then at the end, he explains what he sees with the open curtains. И накрая обяснява това, което се вижда при тези отворени завеси. Let's begin with the message at the beginning, in the middle. Нека започнем с посланието в средата. And then we'll come to this interesting
somewhat confusing image with lamps and trees. И след това ще обясним този до някъде объркано послание с тези светилник и дървета. So the message in the beginning, in the middle, Посланието в средата comes in two parts. идва на две части. Both say that they are from the word of the Lord. И двете казват, че това е Словото на Господа. They begin with the word of the Lord. Започва с Словото на Господа. They address opposition and difficulty. Адресира опозицията и трудностите. And then promise a coming moment of joy and celebration. И обещава, че идва момент на радост и на празнуване. The first one Първото could be summarized with these words. може да бъде обобщено със следните думи. Not by might or by power, but by my spirit. Не чрез сила, не чрез мощ, но чрез духа ми. Let's read the first message. It's verses 6 and 7. Нека прочетем първото послание, стихове 6 и 7. Тогава ми каза, ето Господнето слово към Зоровавел, което казва, не чрез сила, нито чрез мощ, а чрез духа ми казва Господ на силите. Какво си ти, планино велика? Пред Зоровавел поле. Той ще изнесе връхният камък с възклицание. Благодат, благодат на него. God doesn't deny that there is a real obstacle. Бог не отрича, че има едно истинско препятствие. He doesn't say, "Oh, this is simple. You should get on with it. What are you doing?" Той не казва, това е лесно, хайде ще се оправите, няма проблем. He sees that there is a literal mountain of rubble. Той вижда, че има буквална планина от камъни. But there is also a mountain of opposition. Обаче и планина от опозиция. That makes the work very hard. И която прави работата много трудна. And there is a mountain of disappointments. Има планина от разочарования. A mountain-sized hole in the community. Планина от разочарования, от дупка в самото общество. The lack of a working temple. Липсата на един работещ храм. And it would be easy for the people to just give up. Много лесно би било хората просто да се откажат. And say, let's just go back to Babylon and eat and drink and. Можеха лесно да кажат да си се върнем в Вавилон, да си ядем и да си пием там. But God does not deny that there is a real obstacle. He sees it. Бог не отрича, че има истинско препятствие, той го вижда. But he promises, но обещава, in the midst of all this rubble, насред цялата тази разруха, that God's people will find a capstone. Че Божиите хора ще намерят един крайъгълен камък. A beginning of something new and beautiful. Началото на нещо добро и красиво. In the very midst of their disappointments. Точно насред тяхното разочарование. There is an opportunity. Има една възможност. For God to work and be glorified. Бог да работи и да бъде прославен. Hear that again. In the very midst of their disappointments. Нека чуем пак това. Точно насред тяхното разочарование. There is an opportunity. Има възможност. For God to work and to be glorified. Бог да работи и да бъде прославен. The capstone was the most important and central feature of this building. Главният крайъгълният камък е бил най-важното нещо в една сграда. The stone that brings it all together. Камъкът, който събира всичко заедно. And so God says he will do something new. Бог за това казва, ще направи нещо ново. But this new thing will not be because the people are strong and mighty. Но това ново нещо няма да е, защото хората са много силни или мощни. It won't be through political force. Няма да бъде с политическа сила. It won't be through military force. Няма да бъде чрез военна сила. It won't be by strategic force. Няма да бъде и чрез стратегическо мислене. It will come through the work of the Spirit. Ще дойде чрез работата на духа. Trusting in people and forces. Доверието в хора и в сили are shown over and over again to be foolish things. Показва отново и отново, че е глупаво нещо. The thing we tend to put our hopes in. Нещата, в които ние постоянно се доверяваме, won't bring it about. Няма да се справят с проблема. We need to hear that. Ние трябва да чуем това. We put our hopes in money. Ние поставяме доверието си в пари.
in our power, в нашата сила, in our talents, в талантите ни, in our identities. в нашата идентичност. And God says, put your hope in His Spirit. И Бог казва, поставете надеждата си в духа. Not by might, Не чрез сила, not by power, не чрез мощ, but through the Spirit. а чрез духът ми. And this Spirit Този дух is the same Spirit that brought creation into existence. е същия дух, който е дъхнал живот в сътворението. Something that was in complete and utter chaos was brought into beautiful harmony. Нещо, което в началото беше в абсолютен хаос, беше доведено до абсолютната хармония. The same Spirit who was over the waters of the flood and brought again chaos into beauty. Същия дух, който се носеше над водите на потопа и донесе отново нов живот и ново творение. The same Spirit who led Israel out of slavery. Същия дух, който изведе Израел от Египет, от робство. The same Spirit who created the temple that was originally among them. Същия дух, който създаде този храм, който отначало беше сред тях. This same Spirit Същия този дух would bring about this new work. ще донесе и ще свърши тази нова работа. He would turn a mountain of rubble Той ще превърне една планина от камънак into a place of praise. в едно място на хваление. Again, it might not look like how we would expect it. Пак няма да изглежда вероятно както ние си го представяме. It wouldn't be flashy or powerful. Няма да бъде много лъскаво и много силно. Not through shows of strength, Няма да е чрез показването на сила, but by the work of the Spirit. но чрез работата на духа. We are weak and unable, Ние сме слаби и неспособни, but God can do the impossible. но Бог може да свърши невъзможното. It doesn't mean that people don't play any part in it. Това не означава, че хората нямат никаква работа в това нещо. Zerubbabel will be the one who brings out the stone. Зоровавел е този, който ще трябва да носи камъка. But it is the Spirit who will lead the entire process. Но духът е този, който ще води целия процес. Okay, the second message Второто послание is verses 8 to 10. са стихове от 8 до 10. And it can be summarized by who dares despise the day of small things. И могат да бъдат обобщени с това, кой презира денят на малките неща. При това Господнето слово дойде към мен и каза: ръцете на Зоровавел положиха основата на този дом. Неговите ръце също ще го изкарат. И ще познаеш, че Господ на силите ме е пратил при вас. Защото кой презира този ден на малките неща? Понеже тези ще се радват, т.е. тези 7, които са очите Господни, които тичат през целия свят, като видят отвеса в ръката на Зоровавел. Again, there's this great promise Пак това голямо обещание, that God will continue his work among them че Бог ще продължи своята работа сред тях and he will bring it to its ultimate conclusion. и че ще я доведе до абсолютния извършек. But he says in the midst of this, who dares despise the day of the small things? Но казва насред всичко това, кой смее да презира деня на малките неща? The people look around Хората гледат наоколо and they see nothing but rubble and trouble. и не виждат нищо наоколо, освен разхвърляни камъни и трудности. It's not the day of a trouble. I mean, the temple. It's not glorious. Не е храмът, не е нещо славно. And it would be possible to get very discouraged and despise these days. И е много лесно да се обезсърчим и да презираме тези неща. The priests, instead of offering sacrifices, Свещениците вместо да принасят жертви, are having to move rocks. трябва да местят сега камъни. And instead of tending to the lamps in the temple, Вместо да се грижат за светилниците в храма, are having to clear away rubble. трябва да чистят разпилени камъни. They could say, this is not real work. Можеше да кажат, това не е истинска This работа, is not spiritual. това не е никак духовно. And they could say, what am I doing? И можеха да кажат, какво правя аз? They could easily want to give up. Можеше много лесно да искат да се откажат. And God's word comes again and says, trust in his promises. И Божието слово идва отново и казва, довери се в моите обещания. The work that God began, Работата, която Бог е започнал, he will bring it to its full conclusion. Той ще я свърши до пълния извършек. He's not going to stop halfway. Няма да спре на средата, He's not going to give up. няма да се откаже. He will complete what he started. Той ще завърши това, което е започнал.
So to summarize these two messages, И така да обобщим тия две послания. in a situation that looks overwhelming В ситуация, в която изглежда много and обезсърчаваща, hopeless, много безнадежна, God comes to remind his people to keep his eyes on him. Бог идва да напомни на своите хора да държат очите си фокусирани на The Него. Spirit of God is at work, Божият дух работи. even in the days that look insignificant, Дори в дните, които изглеждат незначителни. even in our weakness and inability. Дори и насред нашата слабост и невъзможност. God is at work, Бог работи. and he will bring it to its end. И Бог ще го докара до край. There is no situation too big or overwhelming for God. Няма някаква ситуация, която е твърде голяма или твърде невъзможна за Бога. What is more, Но още повече, he loves to work in the small things Той много обича да работи в малките неща, to show how great and glorious he is. за да покаже колко велик и мощен е Той. Well, my friends, Мои приятели, this passage comes true in surprising and beautiful ways. този пасаж се изпълнява в едни изключителни и изненадващи начини. In four ways. По 4 начина. I want to talk about how this passage is unraveled in history or come to shown to be true in history. Искам да ви покажа как този пасаж се изпълнява в историята. It's beautiful. Прекрасно е. The first Първото is, I think, the one we expect. е това, което очакваме. The temple Храма is actually built. наистина е построен. This pile of rebels Тази една камара от каманаци becomes a temple where people can once again meet with God. се превръща в храм, където хората отново могат да се срещат с Бога. We can see a little bit of this Можем да видим малко от това in Ezra chapter 3. в Ездра, 4 глава. And we'll just read verses 7 to 13. И ще прочетем само стихове от 7 до 13. Ezra. 4. 3. 7 до 13. Ездра 3, 7 до 13. Дадоха пари на каменоделците и дърводелците и ядене, пиене и дървено масло на сидонците и тиряните, за да докарат кедрови дървета от Ливан в морето на Йопия, според както персийският цар Кир им беше позволил. И във втория месец на втората година от завръщането им при Божия дом в Ерусалим, Зоровавел, Салатииловият син, Исус, Йоседековия син, и другите от братята им свещеници и левити, и всички, които бяха дошли от плена в Ерусалим, започнаха да работят и поставиха левитите от 20 годишна възраст и нагоре да надзирават работата на Господния дом. Исус, синовете му и братята му, Кадмиил и синовете му и синовете на Юда станаха като един човек, за да надзирават работниците по Божия дом. Също и синовете на Инадат с техните синове и братя, левитите. И когато зидарите положиха основите на Господния дом, поставиха свещениците в одеждите им с тръби и левитите, Асафовите потомци с кимвали, за да хвалят Господа според наредбата на Израилевия цар Давид. Те пяха ответно, като хваляха Господа и му благодареха, защото е благ, защото е довека милостта му към Израил. И целият народ нададе голямо възклицание и хваляше Господа, понеже основите на Господния дом бяха положени. Обаче мнозина от свещениците, левитите и началниците на бащините домове, старци, които бяха видели първия дом, плачеха със силен глас, като се основаваше този дом пред очите им, а мнозина възкликваха гръмогласно от радост, така че народът не можа да различи гласа на веселото възклицание от гласа на плача на хората, защото народът възклицаваше със силен глас и той се чуваше далеч. This is one of the beginning of the passages that show how Zechariah or God's word to Zechariah is unfolding. Това е един от пасажите, които показва как работата, за която говори Захария, започва да действа, да се случва. Основите са положени, as God said would happen with Zechariah. Както Бог е казал в Захария, че ще стане. And the people shout with joy. И хората викат от радост. They say, how great is our God. Те казват колко велик е нашия Господ. So first we see this passage of Zechariah, this word from God. И първо ние виждаме този в пасажа на Захария, тази работа на Бога. To be fulfilled. Да се изпълнява. In this temple. В храма. But there's something in that passage that's interesting in the passage we just read in Ezra.
Но има нещо интересно в този пасаж от Ездра, който току-що прочетохме. Some are shouting with great praise. Едни викат с голяма радост, But there are some who are crying. но има едни, които плачат. Those who had seen the first temple. Тия, които са видели първия храм. And see a temple now that is it doesn't quite match up with the greatness of the first temple. И сега като гледат новия храм, не е точно както е било в първия храм. This temple hints that there is something greater to come. Този храм напомня, че има нещо по-голямо, което трябва да дойде. Interestingly, this second temple Интересното е, че вторият храм never had the same experience that the tabernacle and the first temple had. Никога нямаше същата опитност, каквато имаше скинията и първия храм. In both the tabernacle and the first temple, И в скинията и в първия храм, there comes a moment when they make the temple clean and holy for God. има момент, в който храмът и скинията са очистени за присъствието на Бога. And God's presence comes down in a great fire and И cloud. Божието присъствие слиза много явно с огън или с голям пушек. But this never happens in this second temple. Но във втория храм това никога не се случва. And so we could wonder, where is the glory of God? Can again we meet with God? И ние си задаваме въпроса, къде е Божията слава? Можем ли отново да се срещам с нея? And Haggai, И Агай, who was at the same time as Zechariah, който пророкува по същото време като Захария, says these words in the second chapter, казва следните думи във 2 глава, 6-9. от 6 до 9 стих. Защото така казва Господ на силите. Още веднъж, след малко, аз ще разтърся небето и земята, морето и сушата. Ще разтърся всички народи и те ще дойдат с най-отбраните си дарове. И аз ще изпълня този дом със слава, казва Господ на силите. Среброто е мое и златото е мое, казва Господ на силите. Последната слава на този дом ще бъде по-голяма от предишната, казва Господ на силите. И на това място ще дам мир, казва Господ на силите. God promises that there will be a moment of even greater glory in this second temple. Бог обещава, че ще има момент дори на по-голяма слава в този втори храм. But we don't see it immediately. Но не го виждаме веднага. It takes 400 years. Отнема 400 години. When a man Когато един човек, riding on a simple donkey, яздещ на едно най-обикновено магаре, enters the courts, влиза в дворовете, not with great strength and power, не с голяма сила и мощ, but filled with the Spirit of God. но изпълнен с Божия дух. And as he died, И когато той умира, the ground literally shook. земята буквално се разтърсва. And we saw the greatest glimpse of God's glory. И ние виждаме най-големият проблясък на Божията слава. To most of the world, it was just another criminal being executed. За повечето от света това беше просто още един престъпник убит. But God was using this humble act of service Но Бог използваше този скромен жест на служение to bring about his greatest display of glory. да донесе или да покаже своята абсолютна слава. In this day of seemingly small things, И това е ден на наглед незначително нещо. God's glory entered the temple in a new and beautiful way. В който Божията слава влезе в храма по нов и неочакван начин. In a real sense, В един истински смисъл, God's great promise to Zechariah голямото обещание към Захария was being fulfilled in the person of Jesus. е изпълнено в личността на He was Исус. the truest temple of God, Той е истинският Божи храм. the one in whom we could meet with God and know God, В него ние можем да се срещаме с Бога. the one who had the very name of God on him. Един, който имаше пълното Божие име върху себе си. And they took him and his body, И те го взеха, неговото crushed тяло, it. и го разбиха. his body became rubble, Неговото тяло беше просто една купчина от камък. completely destroyed, Напълно разбито, like the temple. като храма. But as he put his trust in the Spirit,
Но когато той постави цялото си упование в духа, the Spirit brought him to life again. Божия дух го съживи отново. And he began a new temple building project. И той стана нов храм, нов строителен проект. He was the capstone that was found in the rubble. Той беше крайъгълният камък, който намерихме из развалините, Rejected by man, отхвърлен от зидарите, but accepted by God но приет от Бога, to create a new and beautiful temple. да бъде изграден нов и прекрасен храм. Not one built by human hands, Не един, който е изграден от човешки ръце, but by God, so that the world would know him. но изграден от Бога. Но светът ще го познае. Something that looked small and insignificant Нещо, което изглежда малко и незначително, was used by the Spirit of God беше използвано от Божия дух. to bring real and lasting change in the world. Да донесе истинска и продължителна промяна в света. And what an interesting situation. Каква интересна ситуация. Zerubbabel could never have imagined what he was preparing for. Зоровавел и представа си нямаше какво подготвя. He thought he was helping to create a temple, Той си мислеше, че строи някакъв храм. but God was preparing a way for his very son Обаче Бог проправяше път за единствения си син. to become known and create salvation for us all. Да бъде познат и да донесе спасение за всички нас. There's a third way Има трети начин, that this passage is being fulfilled. по който този пасаж е изпълнен. It's not yet, Още не, but it is promised. но е обещано. The world Света is to be the temple of God. ще стане храм на Бога. Right now, it lays in rubble. Сега лежи в развалини. Right now, we see wars and earthquakes. Сега виждаме войни и земетресения, We see trouble. виждаме трудности, проблеми. God's temple project lies in rubble. Божият строителен проект лежи в развалини. But the message of Zechariah comes to us today Но посланието в Захария идва към нас днес and says that God will finish his temple project here. и казва, че Бог ще завърши своя строителен проект тук, на земята. It won't because you and I are strong and mighty. Няма да е защото ние с вас сме много силни и могъщи. It's not because you and I are very smart or good. Не защото ние с вас сме много умни или много добри. It is because the Spirit of God is at work. Защото Божия дух работи. And we can trust the very promise of God И можем да имаме доверие на това обещание на Бога, that says Jesus, the true Zerubbabel, който казва, че Исус, истински Зоровавел, will come and create his temple project among us. ще дойде и ще построи неговият храм сред нас. This thing that he has begun, Това нещо, което е започнал, he will bring it to its complete end. ще го завърши напълно. We don't have to give up. Не трябва да се предаваме. We can continue to keep our eyes on God. Ние трябва да продължим да държим очите си фокусирани на Бога. And in this day of seemingly small things, И този ден, който нещата изглеждат много незначителни, we are called to continue to put our faith in him. ние сме призовани да продължим да фокусираме погледа си върху Него. But there is a fourth way, if you would allow me, to say that this passage is being fulfilled. Но има и четвърти начин, по който, ако ми позволите, мога да кажа, че ще бъде изпълнено това послание. And it's in each of our lives, our stories. И това е в собствения живот на всеки един от нас, в нашите собствени истории. Maybe you see in your life that your health is in rubble. Вие може би гледате на себе си и си мислите, здравето ми е в развалини. Your marriage is in trouble. Брака ми е в затруднение. Your ministry looks weak. Вашето служение изглежда слабо. Your job or your studies are on weak ground. Вашата работа или вашето учене в университета са така на слабата страна. Maybe you're facing opposition from inside or outside. Може би сте изправени срещу опозиция отвътре или отвън. The same spirit Същия дух, that is at work in the temple който работи в храма, is at work in our lives. работи и в нашия живот. He is still able to take the rubble of our lives Той все още е способен да вземе развалините от нашия живот and lead it
to a temple of praise. И може да го превърне в храм на прослава. If you look around you and you see only rubble, Ако се огледате и виждате само развалини, that is the perfect opportunity това е идеалната възможност for God to work in you and make himself known. Бог да работи във вас и да се направи познат за вас. Now, I'm not saying this passage says whatever you wish will come true. Аз не казвам, че този пасаж казва за каквото си помечтаете и ще ви се изпълни. It's about God's promises for you and for me. Става дума за Божиите обещания за вас и за If мен. God has promised something for us, Бог е обещал нещо за вас, then we can have full confidence. тогава можем да имаме абсолютното увереност, His Spirit will bring it about to its conclusion. че Неговият дух ще го изпълни до абсолютния край. I wonder where you and I feel especially like God's promises lie in ruins. Чудя се дали и вие се чудите защо Божиите обещания лежат в руини, в развалини. Maybe we feel like that when we see God's promises that he's going to make us a righteous or a holy people. Може би си мислите, че първо Бог ще ни направи праведни и праведни хора. But we only see our sins and our defeats. Обаче гледаме и виждаме само грехове и че сме победени. Or maybe we remember God's promises that he's going to make us his witnesses in this world. Може би си спомняме Неговите обещания, че ще ни направи свидетели пред света за себе си. But we only see that we're timid. Обаче ние виждаме, че ние сме едни страхливи. And we see our failures. Виждаме своите провали. And we don't see people coming to faith. Виждаме, че хората не повярват, като им говориме. We might see failure and rubble. Може би виждаме само провали и развалини. But if God has promised it, обаче ако Бог го е обещал, he is powerful enough to bring it to conclusion. Той е силен достатъчно, за да го направи да се изпълни. It won't happen because you and I are good enough. Не е защото ние с вас сме много добри. Or we've got everything in order. Или че всичко друго ни е подредено. But because the Spirit of God is at work. Но защото Божия дух работи. This message comes to you and me today. Това послание идва към вас и към мен днес. To rely not on our normal human methods, за да разчитаме не само на нашите обичайни човешки методи и but on the похвати, Spirit of God. но на Божия дух. There is no situation out of God's ability. Няма ситуация, която е извън Божиите способности. Nothing he can't bring redemption to. Няма такава ситуация, в която той да не може да оправи. And it is often in the situations that look the most desperate И точно когато ситуациите изглеждат най-отчаиващо, that God loves to work. Бог обича да работи там. He is an expert at making piles of rubble into beautiful masterpieces. Той е майстор в това да превърне една камара от камъни и от развалини в абсолютен шедьовър. How we need to hear this today. Как трябва да чуем това нещо днес? This is what I needed to hear. Това е, което аз трябваше да чуя. When I looked at the Bulgarian Christian Student Union in the time of COVID, Когато погледнах на Българския християнски студентски съюз по време на COVID, I saw rubble. видях развалини. No students anywhere. Нямаше студенти никъде. But God's word was that his spirit was at work. Но Божието слово беше, че Неговия дух работи. And this day that seemed very small and unimpressive И този ден, който изглеждаше много малък и много незначителен, wasn't a day to be despised, не беше ден, който да бъде презиран, but a day to look to God. но ден, в който да гледаш на Бога. God has surprised us. Бог ни изненада. Right after COVID kind of restrictions ended, Точно когато свършиха ограниченията, свързани с COVID, the groups in two of the cities began to grow групите в два от градовете започнаха да растат and grow и да растат and grow, и да растат and we had to divide them up. и трябваше да ги разделяме. And it wasn't because И не беше защото we did something new and exciting. ние сме направили нещо ново и нещо много вълнуващо. We did the same things we had always done. Ние правехме същото нещо, което винаги сме правили. But God's Spirit was at work. Обаче Божият дух работеше.
And I believe His Spirit will continue to work. И вярвам, че Неговия дух продължава и ще продължава да работи. We're not back to our former glory. Ние не сме обратно на предишната си слава. I said that we had been in 8 cities. Да кажем, че сме били преди в 8 града. We're now still in 4, or maybe this week 5. Сега сме в 4 и може би от тази седмица в 5. But God is doing something. Обаче Бог прави нещо. He is building something. Бог строи нещо. And it's not by might. Не е чрез сила. Or strength. Или чрез мощ. But by God's Spirit. Но чрез Неговия дух. There's one other way that we can apply this passage. Има още един начин, по който можем да приложим този пасаж. One of the ways that we can trust in the Spirit and follow His lead. Още един начин, по който можем да се доверим на духа и да се доверим на Неговото водителство. In a day of small things. В деня на малките неща. It's through simple acts of service. Чрез действие на обикновено служение. It might look small and unimpressive. Може да изглежда малко и незначително. It might not look like a great ministry. Може да не изглежда като едно велико служение. But God loves to work through our trust-filled small acts of service. Но Бог обича да работи чрез нашето доверие в малките служения. We can serve people in plenty of ways in this community. Можем да служим на хората по много начини в нашата общност. In Dietrich Bonhoeffer's great book about the church, в голямата книга на Дитрих Бонхофер за църквата, Living Together, да живеем заедно, he mentions a few ways of simple acts of service. Той споделя няколко неща, които са обикновени дела на служение In a day of small things. в ден на малки неща. One, we can hold our tongues. Първото нещо, може да си въздържаме езика. We don't have to say everything that comes to our mind. Не трябва да казваме всичко, което ни мине през главата. We can actually serve one another by sometimes not saying everything we think. Можем да послужим на другите по начин, като въздържаме езика си в повечето случаи. Secondly, второ, we can serve in the day of small things. Втория начин, по който да служим в ден на малки неща, is to listen. Да слушаме. One of the greatest acts of service. Един от най-великите дела на служение. It doesn't look powerful to the world. Не изглежда много велико в очите на света. Is just to listen to our brothers and sisters. Е просто да слушаме своите брати и сестри. Be an ear to let them share with us. Нека бъдем ухо, на което те да могат да се доверят и да споделят. And without giving lots of advice or help. И без да трябва да предлагаме много съвети и много помощ. We can cry when they are weeping with us. Можем да плачем с тях, ако те плачат. We can rejoice when they're rejoicing. Можем да се радваме с тях, когато те се радват. A third way. Третия начин. Is to help with simple acts of help. Е да помогнем с най-обикновени дела на помощ. If someone needs help moving, някой има нужда да се премества, or if the church needs help cleaning, или църквата, да речем, има нужда при почистване. Again, this isn't great in the eyes of the world. Пак това не е нещо, кой знае колко голямо в очите на света. But in a day of small things, но паче деня на малките неща. This is an act of service that brings glory to God. Това е нещо, което носи слава на Бога. We could do it also through proclaiming and encouraging one another. Можем да го направим също, когато укрепваме или насърчаваме един друг. Or as we pray for one another. Или когато се молим един за друг. These might not seem like glorious ministries. Може да изглежда като някакви велики служения. But God can use them. Обаче Бог може да ги използва. These small things. Малките неща. To bring about great purposes in the world. Да донесе своята слава в този свят. As we trust in him. Като се доверяваме на него. All right. Well, as we come to the end. И така, като отиваме към края. Let's get to these weird images in the text. Нека да видим сега тия странни образи, които са споменати във видението. At the beginning and end, в началото и в края, we see this golden lampstand. Виждаме тази златен светилник. With a big bowl. С големи топки. Not bowl. Светилници. Да. Bowl. Like купа. Купа, да. And two trees. И две дървета. Two olive trees. Две маслинени дървета. What is going on here? Какво става тук?
If there is one symbol for the temple, Ако има един символ за храма, it was a golden lampstand. това е златният светилник. This lampstand was to be in the holy place, Този златен светилник трябва да е в святото място and it was to remind people of the Garden of Eden. и трябва да напомня на хората за Едемската градина. It was meant to look something like a tree, Трябва да прилича малко на дърво. and it was supposed to remind people of the tree of life. И трябва да напомня на хората за дървото на живота. So this golden lampstand that Zechariah sees, И така този златен светилник, който Захария вижда, when God rolls back the curtains когато Бог отвесва завесите and shows the true spiritual reality, и показва истинската духовна реалност, is quite surprising. е много изненадваща. God shows a working temple. Бог показва работещ, действащ храм. Zechariah sees a pile of rubble. Захария вижда една камара от развалини. God sees a working temple. Бог вижда действащ храм. And olive trees Маслиновите дървета also remind us of the Garden of Eden. също напомнят за Едемската градина. And Zechariah interprets this for us И Захария го тълкува за нас through the angels, чрез ангелите, that these are the servants who are anointed to serve the Lord. че това са служители, които са помазани да служат на Господа. These are like the priests and the prophets. Това са като пророците и свещениците. The image Образа is that the temple is already at work. е, че храма вече действа. It's a great vision and message. Това е много велико послание чрез това видение. Something that Zechariah could not see. Нещо, което Захария не би могъл да види. It is that God is already at work among his people. Че Бог вече работи сред своя народ. It's not someday. Не е някога там напред във It's времето. not when the temple looks great. Не когато храма заизглежда It's not when по-добре. all the people are in the right places. Не когато хората всички са на местата си. God is not constrained by the things that we think he is. Бог не е ограничен от нещата, които си мислим, че е ограничен. His work is not limited. Работата му не е ограничена. He is fully at work right now. Той работи напълно на 100% сега. People don't have to wait for this to happen. Не трябва да хората не трябва да чакат това да се случи. They don't have to wait for the physical temple to be built. Те не трябва да чакат физическия храм да бъде построен. They don't have to wait for working altars or curtains on the Holy of Holies. Не трябва да чакат за действащия олтар, да бъдат сложени завесите на Светая светих. God is at work among them at this very moment. Бог работи сред тях в точно този момент. What a good thing we need to hear today. Какво хубаво нещо, което ние трябва да чуем днес. God is not constrained. Бог не е ограничен. He is carrying out his purposes in this world. Той изпълнява своите цели в този свят. We don't have to wait for some moment or something to happen. Ние не трябва да чакаме за някакъв момент или нещо там да се случи. His temple presence is at work now. Неговото храмово присъствие е сега сред нас. We might think, oh, God will be at work, or I can serve. Може да си мислим, Бог ще работи, когато мога да служа. When I get everything together. Когато всичко ми е наред. When I become stronger. Когато съм по-силен. Or a little older. Или малко по-възрастен. When I have more followers. Ако имам повече последователи. Or a little bit more education. Или повече образование. But God's message is, no, he's at work now. Но Божието послание е такова, не, Бог работи сега. We don't have to wait for circumstances around us to change. Не трябва да чакаме обстоятелствата около нас да се променят. You and I can serve now in the day of small things. Ние с вас можем да служим сега, в деня на малките неща. Not because you and I are great. Не защото ние с вас сме велики. But because God is at work. Но защото Бог работи. And his spirit is the mighty one. И неговия дух е всемогъщият. So what is our application? И така, какво е нашето приложение? God is at work. Какво Бог работи? However you see the world around you, in rubble or not. Както и да виждате света около вас, в развалини или не. Your life in rubble or not. Вашия живот в развалини или не. God is at work. Бог работи. And he will bring his promises to conclusion. И той ще доведе своите обещания до изпълнение.
in the midst of our struggles and weaknesses, насред нашите трудности и слабости, He brings about restoration. Той носи възстановяване. We are to put our trust in Him, Ние трябва да положим нашето упование в Него, follow Him, да го следваме. and He will make Himself known. И Той ще се направи познат за нас. Ще се разкрие. My prayer for us Моята молитва за нас is that we would be people who trust in the mighty Spirit да сме хора, които се доверяват на Всемогъщия Дух and who don't despise the day of small things. и да не презираме деня на малките неща, както и Той не ги презира. And as we do this, Като правим това, that we would become people who shout with praise, да бъдем хора, които викат от радост на хвала. God bless it, God bless it. Благословен, благословен. Amen? Амин. Let's pray. Нека се помолим. Благодарим, Исус, за този велик послание към нас днес. Благодарни сме, че Ти работиш в нас и около нас. Благодарни сме, че това не зависи от нас и нашата сила, но от Теб. Благодарни сме, че Ти си в работа сега и в нашите немощни, в всички трудности около нас и в места, където не очакваме. Ти си там. Помогни ни да спомним това, да бъдем хората, които гледаме към Теб, хората, които служим и в момента, когато сме в трудности и в най-обикновени ни, помогни ни да продължаваме и да Те следваме. Искаме ние да бъдем това храм, който Ти строиш, където Исус е най-централният камък и ние сме хора в Твоя храм. Да бъдем хората, които служим заедно с Теб. И ние очакваме този велик ден, когато Ти ще се върнеш и Ти ще обновиш всичко. Помогни ни да бъдем верни до края. Обичаме Те, благодарни сме за това слово, от което се нуждаем. Обичаме Те. В името на Исус молим всичко това. Амен. Амен.